Здравейте, аз съм Славчо и в днешното видео ще ви покажа 3 съвета как да печелите момиче. Погледнете го само! Ако има човек, който може да ни помогне, то това е той! Така като го гледаме бил поне в 20-30 банки. Първи съвет. За да печелите момиче, купете и роза или подарете букет цветя. Видяхте ли? Ето това е специалист! Каза ми какви цветя точно да купя. Вместо да ме остави сам да си избирам и пак да купя карамфили! Здравей, любов моя. Той даже да гледно Ще ни купим показва. роза. За теб е, любов моя. О, Славчо, благодаря ти много за розата. Много е хубава, наистина. Този подход. Невероятен! Усещам толкова силна алфа енергия от него, че чакай се подмокрям. Втори съвет. Ако искате да впечатлите момиче, кажете й някой комплимент от типа на колко си готина. Добра идея, добра идея. Колко си красива и така нататък. Любов моя, колко си красива. Красива си като слънцето. Колко си хубава. О, мерси, Славчо, колко хубав комплимент.